Брат, ари да ухапеме тост там. Добре, брат, айде! Какво да правя тази неделя? Ще те ухапя тази неделя. Здравей! Айде, брат ми, тръгвай! Аз ще си поиграя с този. Как стане? Миличко, има големи славета! Какво ли да правя? Ама, брат, той не избяга! Здравейте хора, аз съм Филката БГ. Скоро ще има сезон 3 на Вампирите от Велико Търново и те, с които вкара участваха, те има фен среща с тях. Здравейте, аз съм Георги Пияницата. Участвам около 6 филма на Вампирите от Велико Търново. Здравейте хора, аз съм тиктокъра и участвам в филма на Филката БГ. И хора, аз съм режисьора, имам тикток канал. Казва се Умен.циганин. И също само да добавям, че само кралски!